Здравейте, прекрасни! Пистало ли ви е да пазарувате дрехи онлайн и когато пратката пристигне при вас, обличате избраното и то не ви стои както трябва? Аз съм дизайнер, повече от 12 години конструирам и шия дрехи и ще ви покажа аз какво гледам, когато избирам покупките си онлайн, като се надявам, че това ще ви помогне никога повече да не сте разочаровани. Първото и най-важно нещо, от което започваме, е размера. Всеки магазин би трябвало да ви предложи размерна таблица, където точно да определите вашият размер. Ако обиколките ви не съвпадат точно и сте между два размера, по-добре е да изберете по-големия. След това трябва да проверим какъв е размерът, който носи моделът и колко е висок, за да можем да направим някаква приблизителна преценка как би ни стояла тази дреха на нас. Тук е мястото да преценим дължината на ръкавите, мястото на талията, дължината на самата рокля и като цяло пропорциите на дрехата спрямо тялото на модела. Снимките от близък план и видео, ако има такова, ще ни дадат още по-добра представа какво точно купуваме. Това беше по отношение на размера. Следващия път ще ви разкажа повече за платовете, от които се изработват дрехите. Ако междувременно имате някакви въпроси, можете да ми ги зададете в коментар и ще се видим отново. До скоро!